Посещението в 6-то училище е част от обиколката на вътрешния министър в Смолянски регион. Той пристигна с един камион с лакомства и още един пълен с техника. Министърът ще раздаде общо 15 компютъра и 12 телевизора на училища и домове в Смолянска област. Що ще тръгнах от Елховец. Там им оставих 4 компютъра, един телевизор, круасани и така нататък. На второ место директорката на Чокманово, която тя е тук сега, тя е поръчала какво да им занесе и съм го изпълнил. Какво е то? Чершафи, облекла, кърпи, хавли, не знам какво. И не само, че съм го изпълнил, а съм го преизпълнил, защото без да иска и за тях един телевизор и круасани. Госпожо, значи освен това, което сте написали, имате и малко бонификация, един телевизор. За което много. Да, пускайте на децата секс филми да гледат. И тези лакомства. Господин Михайлов ще ви съдейства как да ги превозите до Чокманово. А предпазни средства тогава ще дарявате или след като препоръчвате секс да гледат? Ще препоръчам на генерал Манчев предпазни средства.